Здравейте! Аз съм Вики и танцувам български народни танци от 3 годишна или казано по друг начин, откакто се помня. Правя тази програма, защото за мен е много важно все повече хора да открият, да осъзнаят и да разберат колко богат и цветен е фолклора, но не по този скучен и така неутрален и сив начин, по който сме свикнали да чуваме за фолклора, за народните песни, народните танци, а по един по-цветен, по-различен начин, по който съм сигурна, че всяка дама или мъж би могъл да използва, би могъл да приложи в бизнеса си, би могъл да използва в ежедневието си, за да е много по-успешен и да е много по-доволен в края на деня. В тази програма ще видите няколко видеа, в които ще чуете по-отделно за всяка една фолклорна област, с какво се специализира самата тя, но и с какво тя може да ни е полезна в ежедневието. Това е моят 7-дневен курс как да използваме фолклора, така че да сме успешни в бизнеса и живота. Добре дошли в програмата, благодаря ви, че сте тук, благодаря ви, че ви гласувахте доверие и ви чакам в следващите видеа. До скоро!